Галине, може ли да затвориш входната врата, че става много течение? Затваряме. Да, ама входната врата няма. Добре, че момчетата от Евростил идват всеки момент, за да поставят и да нямаме този проблем. О, момчета! Ма точно за вас си говорихме. Заповядай, да не си изпразни. Благодаря, с удоволствие. Как сте? Перфектно. Добре дошли в новия сезон. Добре заварени. Ма я си го замете това, чакай. Прекалявате малко. Супер. Докато момчетата монтират интериорните врати и входната врата, тече и монтажа на ламинирания паркет. За това изкарвам част от бригадата навън, за да може да уплътним времето с сглобяване на някакви мебели. След като видях, нали, в другите стаи какво и мислих, че в нашата стая, нали, няма да има толкова разлика. Обаче като влязахме... Оле-ле! Оле, майко!